Минна-сан! Конничива! Предполагам, много от вас знаят колко много обичам Япония. Харесвам езика им, харесвам културата, харесвам арт стайла им, харесвам музиката им и дори съм бил в Япония. За жалост, когато бях в Япония, това бяха дните ми преди да бъда влогър, което значи, че дори да искате да гледате влогове от Япония, няма как да стане, или поне това няма как да стане в моят канал, или поне не за сега. И така, когато бях в Япония, забелязах, че на всеки 2 метра има машинки за играчки. Впоследствие разбрах, че това е огромен бизнес в Япония и тези машинки се наричат гачапон. Гачапон са тези машинки, в които има малки топчета, които пускаш монета, завърташ някаква ръчка и от машината пада топче, което отваряш и на случайен принцип ти се пада някаква играчка. Когато бях в Япония, не ги оцених толкова много, но преди няколко дни, когато бях в Пловдив, всъщност видях такава машина и се зарибих. Затова днес реших да обиколя цяла София и да търся гачапон машинки. Интересно ми е, лесно ли е да се намерят, колко са скъпи и всъщност колко интересни играчки има в тях. И преди всъщност да изляза навън и вие да дойдете с мен на това мое приключение да обиколя цяла София и да търся гачапон, ако вие също харесвате японската култура колкото мен, може да отидете в Hobby Games и там има брутално готини неща свързани с Япония. Говорим гъндами, говорим манга, говорим аниме фигурки, говорим всякакви неща свързани с анимета, плюшени играчки и какво ли още не. Буквално може да отидете в сайта им, който е долу в описанието, и най-готиното е, че може да използвате код CXW и с този код получавате 10% отстъпка от цялата ви количка. По този начин вие спестявате пари и помагате директно на мен и на каналът ми, както и на контента, който правя. А сега тръгваме към първата от 3 дестинации, в които ми казаха, че има гачапон, и аз тръгвам да търся, за да видя какво всъщност ще намеря днес. Първата спирка беше гачапон в квартала ми. Съвсем случайно преди няколко дни я видях на път към вкъщи и днес се върнах, за да си взема по едно топче от двете страни. От първото ми се падна странен гумено желиран паяк, а във второто имаше някакво мъхесто кученце. Също, ако може да игнорирате шоколада, който имах по ръката, так му бях закусвал и си бях избърсал устата, но веднага след това видео го избърсах. След това си взех първите играчки, които ми се бяха паднали, хванах си метрото и отидох да чакам Тедо. Когато Тедо се появи, отидохме в Мегамол, където има плей зона, както и детски кът. По тези места обикновено винаги има гачапон и този път не бяхме в грешка. За жалост, играчките там бяха ужасни. В началото си бях казал, че без значение колко са зле играчките, въпреки всичко ще си взема поне по един гачапон от място. Но в този случай наистина бяха зле. Но пък ходенето ни натам не беше напразно. Спечелих мега яка татуировка, която веднага си залепих в тоалетната на мола, а след това поиграх малко Guitar Hero. Следваща спирка — Южен парк. Или поне така си мислехме. Тедо знаеше как да стигнем до Южния парк през метростанция Витоша, а знаете, че там е Мол Парадайс. Така че следваща станция Парадайс. Но когато стигнахме и се качихме в плейграунда, разбрахме, че няма нито един гачапон. За щастие обаче имаше едната аркадна машина, която обичам повече от Guitar Hero. И това е Dance Dance Revolution. Та постоях за 3 игри и вече беше време да се запътваме към Южен. Или поне така си мислехме. За огромно съжаление на портфейла ми, попаднахме на известен магазин с японска стока и си купих този сладур. Той вече ще бъде част от канала ни, но трябва заедно да му изберем име. Аз си мислех за нещо като Томи или Джейки, но оставете вашите идеи в коментарите. Та, сега вече официално беше време да отидем до Южен. И веднага, щом излязохме, започна да вали. Но пък нищо не може да ни спре. След малко време из природата на парка и силно накалени обувки стигнахме място с доста гачапон машинки. И тук ще бъда честен. Да, нямаше кой знае какви играчки. Всичко беше малко скучно и грозно, но все пак имаше нещо. И ако трябва да съм честен, това беше по-важното. Взех си 2 слинкита, които се оказаха кокошка и алигатор, фиджет спинър, който е във формата на шурикен, и разбира се, още една татуировка. Тази беше цялата сребърна и беше акула. А на картинката пише, че ще ми се падне змия или скорпион, или със сигурност не е акула, но както и да е. Намерихме машинки. Макар и да ни валя и да не намерихме супер хубави машинки, денят беше супер забавен и дори да не намерихме прекрасни играчки, поне намерихме нещо. И както виждате, отново съм вкъщи, отново съм пред камерата и мога да кажа, че макар и да съм разочарован, защото не намерихме хубави гачапони,
Истината е, че беше супер забавен ден. Играхме на аркадни игри, все пак намерих гачапони и ако на вас ви е интересно за това какво би ви се паднало, определено отидете в Южния парк. Имам предвид, че всички останали или бяха грозни... Ще кихна. Поне в Южния парк имате някакъв избор. Имам предвид, че окей, не са най-готините играчки, но в същия момент поне имате този някакъв избор, защото на всяко друго място нямаше почти никакъв избор. И с това искаме супер много да ви благодарим, че бяхте част от нашия канал. Не забравяйте, че трябва да го наименуваме долу в коментарите. Кажете ми вашите предложения, как да се казва от тук нататък този наш приятел. И също така искам да благодаря изключително много на моите мембари и патреони за това, че ме подкрепят и за това, че мога заради тях да изляза навън и да похарча 15 лева за гачапони и да не трябва да гладувам цяла седмица. Наистина благодаря ви супер много за подкрепата и благодаря на всеки един от вас, който е стигнал до тази част на видеото. Оценявам супер много подкрепата ви и нямам Чакай. Editing Крис тук, аз съм около 40 минути по-мъдър от Крис, който видяхте преди малко. Всъщност съм забравил да ви кажа две неща. Първото е, че ако това видео ви харесва и ако такъв тип контент ви харесват, може да цъкнете едно палче нагоре, защото се оказва, че това страшно много помага. Помага на две неща. Помага на това YouTube да е доволен и да показва клиповете ми на повече хора. И помага на мен да разбера всъщност харесва ли ви този тип контент. Защото последните ми две видеа всъщност са такива, в които аз правя нещо и отгоре разказвам какво се е случило. И истината е, че на мен ми е супер приятно да правя такъв тип видеа. Наистина е много отпускащо, наистина е много готино, правя различни неща, е супер забавно, но в крайна сметка е важно и какво мислите вие. И следва номер 2, което всъщност е доста по-готино и това е, че ако дойдете на 26 този месец на концерта ми, линк долу в описанието, 4 от вас ще получат гачапони. Буквално ще си запазя само фиджет спинера и първите 4 човека, които ми кажат: "Йо, Крис, може ли гачапон?" ще получи тия гачапони. Често казвам, не ми трябва. В смисъл, стана забавен ден, стана забавно видео, но гачапоните не ми трябват. Така че, елате на концерта, кажете ми искам гачапон и ще ви дам един гачапон. Окей, а сега крайните думи на по-немъдрия Крис. Оценявам супер много подкрепата ви и нямам търпение да ви видя отново в следващия стрим, клип, музика или каквото и да следва. Bye, guys, и до следващия път. Пилемон, избирам теб! Къде отиде Пилемон?